Dreta som šaroký sik както виждате, днес играм Hello Neighbor 3. И ето го, сега геройчето ще пристигне. Не знам защо обаче навън пълен мрак. Опа! Къщата не е ли като единицата? Тук сме. Влязам. Той е пълен мрак, бе. Ах, май. Аз ще падна още малко. Златна ябълка. What? Чакайте малко. Не трепо. Тема. Ай. Ай, изгубихме. Да. Това нещо не ми трябва. Часовник. Да. Дан. Обинокъл. Бе. Дайте да погледаме къщата пък тогава. А, да видим какво има. А. Отзад има много кашончета. Няма идея защо. Просто чупене на прозорци. Ох, ама той мрак направо ще му убие. Дайте да влизаме. Няма, че вътре ще бъде. Това заключва. Това не се чуто? Бла-бла-бла-бла-бла! Хвана ме. Fuck you. Bitch, please! Please! You don't see me! You don't see me! Ох! Изрод такъв! Животно! Пак ли бе? Защо е толкова тъмно? Нищо не виждам! А, чакай, чакай, чакай малко, чакай, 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 чакай. Чакай, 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 чакай. То сме хвърляли, бе? Ела ми ти са в моята къща, ела ми! Обеде ме страх в моята къща, няма нищо. Ела ти ужаса, аааа! Бата аз лампа не осветява нищо. Прави се я по-труд. Да. Дали започва да слага капани? Мой идея.
Awaku! É, Awaku, tu bači, tu si pravá ajkata. Run! Kde si? Zelé, grozne idva! Ne! To si na vsiakane. My karmíme! Vyvrtáta. Ale ty mě zavesili, že živeš, ve! Ale... И колкото искаш. Брех, как ти бях нещо. Лау! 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 Изрод! Фак! Колко го мразя! Твоята кожа. Прести ми дали ще минаваш, а? Кой ме стреля, бе? Кыш, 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 кыш. Дъм, дъм. Дъм, пинка розова пантера. Къщата на отчаянието. Давай на Даво, давай, да. Димитри, не се притеснявай. Рън! Е, как ме видя, бе, пастух? What? Лазери? Брей, брей, брей. Добре, ако те сами се активират, той не се ли сами случи и той може да ги активира. Котка и мишка! Сега на котка и мишка! А! А! Оф! Та игра е много по-невъзможна от предните версии! Защо? Там свети нещо. Кабум! Е! Сериозно, сериозно, той е лоухак, просто вижда всичко мое! Хубаво, че се отказа това път по-бързо. Абе, ела тука ще се бим, бе! Ела тука, бе! Кив, те мръсно! Не забелязва! Аз пича! Не ме виждаш, не ме виждаш. Правиш прозореца така ли? А така. Малко. Ще попна. Я заключвам това е. А сами кажете как ме видя!
Não voltava? É baixo, tem botar voltar. É baixo, tem botar voltar. É baixo, tem botar voltar. Ah, mas tu és o primeiro aí, mano. Cadê, mano? Cadê, mano? Oh! Isso é meu telefone aí. Oh, que você puta? Кога се затвори? Помощ! Къде е вратата? А, о, как се кава? Ало, ало! Аз звъня. Е, бас, пастуха! Хор! Това не знам. Направя на някакъв невъзможен човек да се чуди откъде да мине сега. Не знам! То спичено! Еба с проклетия тип! Значи, мисля, че трябва да се прехвърля там, горе! Да прескоча онова! И когато този човек просто не спира да ме следва, аз не знам какво трябва да направя. Тук не се вижда нищо. Тази врата не ме кефи как... Къде има кутийки някъде? Тика! Не оцелих прозореца, браво на мен. Ми! Къде си? Това е най-тъмният епизод ever, който съм правил. Просто баси чернилката. Аре. О. Ама, гледайте го! Бах! Къде си бе? Жаден бакук! Кари се от мен бе. Добре, багажика, нямам ли нещо бе? Нещо дай ми меч катана, дай да го съкатя. Иста ми от ос. Ей! Цели го. Къде ще тръгнеш ти, а? А, а? Какво ще правиш надясно? Аре, разкарай се оттам! Пак и А, не мога да прескоча! Не мога да прескоча! Гъс, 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 гъс! Аба! Ти ли ще ме хвърляш, бе? Ти ли ще ме хвърляш, бе? Над един стол, бе! Кой ще хвърля? Кой ще хвърляш ти, бе? Трябва да спринтирам 1000 метра. Какво е това? Тук намерихме нещо тайно. Ключ от Карнакстол. Хайде, връщам си. Дайте духа. Папа се щупи. Така. Добре. Живот! Чуем. Крием гардероб. Крием. Всякъде. Мога ли да дадеш пил? Тук е графика.
ještě nějaká ten okou. Já mnoho to vnímal. Takže fakt. Yes! Světlina! Vai spawn eu tamo? What? Lele! No final do conflito eu tô postando as peças e pra lá que tá. Né? Se sabe! Se sabe! Lele, se pega! Oi, tô se despirando, meu gore! Peraí, não, dele te stick, né, véi? Oh yeah, oh yeah. Cadê? Cadê? Sprint, my friend. Sprint, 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 sprint. Aj, sprint tady by nala. Tam se zabavím. Oj, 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 oj. Dobre, jak to mi noče da ne me vidi? Tamno je za boga. Bi trebalo da si slab. Imam drci. Kde ještě znove? Kde ještě znove? Беше на улицата! Ох, и тук къде ме хвърля. Мечти, мечти. Аз не мога да му избягам! То съм някакъв невъзможен. За жалост, пичове, гледам мач колко часа и се налага да приключвам тук с този епизод. Не успях да разгадая нищо! За жалост. Доколкото мисля, трябва да скача на втория етаж и там да хворя онова решетъчното, дето 3 часа се мъчех и накрая то се спипа. Това ще бъде всичко този епизод, надявам се да ви харесал и да искате да гледате вторият ми опит, възможно най-скоро. Така така мога да харесате този клип, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме всеки ден. Поръчах с мен, ще си ми следващия клип. Чао!